Здравейте и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт да разгледаме, където се връщаме през 1800-та година. А как по-точно ще се върнем? Не е с машина на времето. Просто модът, който ще разгледаме днес, ще ни покаже какви дрехи, превозни средства и оръжия са използвали в миналото. За жалост модът е наистина нов, няма добавени кой знае колко много неща, но тези, които са добавени, са брутални. Линк към него ще може да откриете долу в описанието. А вие, ако желаете още епизоди на Майнкрафт да разгледаме, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Вече е 20 и остават едва 5 дни до финалната четвърта ключова дума, която ще ви спечели безплатен PlayStation 5. Ако искате да разберете как може да имате тази възможност, посетете последният ми пост в Instagram. Успех на всички, а сега да започнем с разглеждането на модът. Така. Първо искам да върна тези дрехи, тъй като малко ги откраднах от ето тук. Като ако и вие желаете да си направите такова готино костюмче, сега ще ви покажа как може да го направите. Цялото облекло се изисква само и единствено черна вълна, така че се прави доста лесничко. Единствената рецепта, която най-вероятно няма да знаете, е тази за шапката, тъй като е някаква триъгълна форма. За бузата тук съм изтървал едно черно блокче, но все едно си правите броня, и за панталона по същия начин. Колкото до женският вариант, тук вече рецептата е малко по-различна. Опаля. Я да се облечем. Оу! Добре, тази рокля седи наистина доста странно върху героят ми. Добре, нека я върна обратно на мястото й. При нея крафтинг рецептата е различна само за панталона и за шапката. Като тук отново съм изтървал едно блокче. Така, шапката е отново по същият начин триъгълник, само че отгоре трябва да сложите някакъв вид цветя. Горната част на роклята си е нормална, а пък при панталона ще ви трябва и бяла вълна, която ще запълни вътрешността. Като има още няколко вида дрехи, които обаче са сходни и поради тази причина не ви показах крафтингът. Да речем тази рокля. Ако използвате синьо цвете, ще стане такава. Даже си го пише, лавандулова. Тази мисля, че беше от розички, не съм сигурен. С тези светли цветове обаче седи брутално. Не върху героя ми, по принцип. При мъжката част пък имаме този син костюм, който е по-различен от черният. Имаме това. Защо ли? Ами, след малко ще разберете. Той е като дреха за едно от превозните средства. Последното е ето това лятно костюмче, което е доста свежичко, честно казано. Направо си оставам с него. И както разбрахте от началото на видеото, имаме три различни видове превозни средства. Земни, въздушни и водни, които обаче водни не съм сигурен дали ще успеем да подкараме, тъй като при тестовете бъгнаха. Но нищо не пречи да пробваме сега, тъй като аз ги тествах на Creative и това също може да е оказало някакво влияние. Така, да се запътваме към първото превозно средство, което се води Basic Motor Coach. На мен това ми звучи като седалка с двигател. То е реално нещо подобно, де даже и влан не виждам да има. За да си направите това чудо, ще ви трябва слабче, блокче от желязо, майнкарт, бласт печка, два пистана и дърво. А то даже съм го записал като обикновен автомобил. Тъм! Готово е и вече можем да се качим в него. Както виждате, разполага с адски много хелт, обаче не иска да потегли. Защо ли? Ами защото трябва да му налеем вода и да му сложим гориво, като използва въглища. Така, натискате Shift, десен бутон, вкарвате водата, слагате и въглищата и... 2% гориво, моля! Оу! Ами аз малко ги обърках, така, даже не знам как я зачел очима. И готово! Нашият автомобил запали, може да видите анимациите също са доста готини. Но това чудо не може да катери блокчета. Така че ще върви само по равен път или ще слиза надолу. Погледнете само анимацията отзад, аз мисля, че е брутална. Мале, това нещо гълта повече вода, отколкото гориво. Ще трябва бая запаси с вода да си направите. Като скоростта му, често казано, не е кой знае колко висока. Добре. Да си взема обаче горивото и водата, защото ще ми трябват за останалите превозни средства. Опаля, идваме вече към пътническият автомобил, който разполага с две места за сядане. Така, при него рецептата е доста сходна, само че добавяме един майнкарт и още един слаб. Така че, нищо сложно.
Сега, едва ли на мен ще ми даде да се кача отзад? Да. Трябва да шофира някой. Оу! Тук има видима текстура за уж управление на превозното средство. Тук още разбрах и нещо доста интересно, което бях пропуснал. И това е, че ако сте направили вече обикновен автомобил, може да го превърнете в товарен, ако просто с клякане и добавяне на майнкарт, то ще се апгрейдне автоматично. Което е брутално според мен. Защото дори не ви е необходим крафтинг тейбъл. Също така превозните средства поемат демидж. И разбира се, могат да бъдат счупени. Ето, дори си има и анимация. Изкарва дим. Но, ние много лесно можем да ги поправим, като вземем желязо и пак, клекнали с десен бутон. Започваме да цъкаме върху тях. И поправи се. Вече не дими. Само, че ако го счупим, само гледайте какво ще стане. Така. Малко от разстояние да седя, че не знам дали няма да умра. Оп! Запали се! Опа. 3 hours later. Слава на Бога. Намерих го. Нямам думи за себе си. Как се изтролих. Така, тези айтеми няма да ги пипам. Те вече са прокалнати. Така. Да заредим с гориво това чудо. И да видим как се движи. Ми. Така като гледам, отново е със същата скорост. Много ми е интересно това дали ще катери. Неп. И това не може да катери. Така че ще трябва да си направите пътища, ми се струва. Всъщност, знаете ли какво? Я да пробваме. Ако му сложим стълба, дали ще може да катери. Това ще е интересно да го пробваме. Така, да видим. О, да, може. Добре, няма да ви трябва допълнителни модове, за да си правите пътища нагоре по баири. Оставяме и пътническият автомобил и се прехвърляме към товарният. Който както може да видите, хо-хо, разполага с доста честове. Погледнете само какво пространство има в него. Докато в другото, само един ред. Което не знам за какво ще ви стигне, някакви основни нужди. Тук обаче може да сложите наистина доста повече. Като са да го направите това чудо, ще ви трябват 2 честа, 2 пистана, едно дърво, отново печка, айрон, майнкарт и слабче. Абе, като цяло не е трудно за направа. Така, това чудо дори е заредено, аз не си спомням да съм го зареждал. Оу, това да не би да може да катери? Оу, да! Значи, това превозно средство може и да катери блокчета. Идеално. Един такъв автомобил не стига, че има адски много пространство в него, пък и катери. Ах ти животното. А, и нещо друго, което не знам дали сами сте се сетили, но реално автомобилите на различен терен се движат по различен начин. Може да видите тук на пясъка, а е доста по-бавничко, отколкото на земя. Би трябвало по принцип на камък да бъде най-бързо. Така, тук направих една чисто типична българска работа. Магистрала за един ден. Топ качество, гарантирано. И да видим как ще се движим по него. Охо! Това е поне 1,5 пъти по-бързо. Ако не и повече, не знам. И е време да отидем при едно нещо, което е доста интересно. А именно това чудо, което не знам как да го кръстя. Прилича ми на моторна шина, комбинирана с подводница. Или по-скоро на сноумобил. Не знам. Но се използва за всякакъв терен. Без вода, разбира се. Като то е направено за по-бързо придвижване на всякакъв терен. Еми, да го пробваме. Колко ли по-бързо може да бъде? Така, качваме си. Охо! Абе, все едно на камъка карах. А я им на камъка как е? Реално няма разлика върху него. Но да, бързичко си е. Гледайте само изколко много хелт разполага. Ох, ама на third person не е много приятно за гледане. Той на first не е като цяло, но пък е, но пък е реалистично. Защото са го направили доста изпипано. Завиването става само с въртене на мишката. А ако давате наляво или надясно с клавиатурата, нищо не става. Друго нещо за тези автомобили е, че някой ако ви стреля с каквито и да било оръжия, докато сте в тях, реално демиджът, който ще ви направи на вас, е наистина много по-малък, а пък самото превозно средство ще го поеме. Така че и за това са помислили. За това чудо, доколкото знам, може да се инсталира и допълнително карго,
Като за да го направите, ще ви трябва майнкарт с чест, такова седло от мода и два слава. Като вече инсталирането му, предполагам пак е скакане и десен бутон. Ноп. Не стана така. Добре. Ами, можем ли да го спаунем? Оу! Да! Въй, понете колко място има. Я да видим сега. Как можем да го закачим? Как става това закачане, един господ знае. Аз дори мога да се кача върху него. Това е слот за още един човек. Добре, но как става закачването е въпроса. Дали пък това не му е предницата? Ааа, ето как става, бе. Ох, майко. Ама и защо първият път не стана, ми е много чудно, като аз го натиснах. Така. Ае, малко е щупено това. Ако някой го гледа... Оу, отпада, не поема демидж. Добре. Това е хубаво да го знам. Но можем да си го движим с нас. Което е готино. Опаля. И предполагам, ако искам да го махнем, просто ето така. Да. Добре, значи. Паркирате го хубаво. Оп. Натискате и се закача. Първият път не знам защо не проработи. И стигаме до едно от любимите ми неща, именно тракторчето, с което може в кавички да асфалтираме или да правим пътеки. И другата опция е да урем с работа. Така. Зареждаме го. Момента е на мотораране, както виждате. И можем да си урем нивичката. О, да! Колко яко! Ако обаче пък искаме да правим пътеки, вместо да се занимаваме с мотиката, просто натискаме това и си правим пътека. О, да! Мисля, че е много яко. Ядем как е на first person. Точно като на истински трактор. Брутално! Кефи ме. Така. А крафтингът за този трактор е изключително прост и заслужава на 100% направата му. Едно желязно блокче, печка, два пистана, една мотичка, майнкарт и грайнстоун. Ами, това е от сушата. Време е да се прехвърлим към въздуха. Гледайте само какво ни очаква тук. О, да! Два вида airship. Един, който е товарен и един пътнически. За двама. За да си го направите него, ще ви трябва обикновеният автомобил, две желязо, кожа и отново печка. Аз обаче си забравих горивото. Това е готино, че можеш горивото да си го изкарваш от едно в друго превозно средство. А водата реално никога не свършва, ако си вадиш кофата, понеже Minecraft без модове няма опция водата да свършва постепенно, или свършва, или не. Така че ако си вадите кофата, може малко да абюзвате. Така. Вкарваме това. Водата и се качваме. Охо. Добре, това нещо на third person определено няма как да го гледаме. За да се издигате нагоре, не трябва да натискате space, защото нищо не става. Реално трябва да гледате нагоре. Това е нещо, което е, това е нещо, което предполагам в бъдеще ще оправят, тъй като ето. Ако искате да слизате, гледате надолу, ако искате да се изкачвате, гледате нагоре. И реално малко ви е трудно да прецените на къде точно карате, докато гледате нагоре. Но да. Иначе общо взето е готинко. Добре, нека се връщаме. Това не знам всъщност как се нарича. Бе, с една дума управлението се мърда. Така, кацаме тука. Идеално, безаварийно. Слизането малко боли. Падам от високо. Взимаме си горивото. И отиваме на другото, което се води купе. Него пък, за да си го направите, е адски лесно. Просто правите това първото. Що съм добавил купето, не знам. Реално взимате готовото първо и го заобграждате с злато. И така го получавате. Малко съм объркал рецептата. Нищо, де живи и здрави. Я да го видим то колко е бързо. Би трябвало да е доста повече, понеже е олекотено. Качваме се. И... Ми... Да. По-бързичко си е. Очевидно. Ако искате да се върнете в миналото, с този мод определено ще го направите. А защо се спаунаха тия зомбите, като уж трябва да бъде ден, нямам никаква представа. Ами нещо се бъгна Майнкрафта, не иска да стане ден. Но нищо, това е перфектният момент да тестваме и оръжията, преди да преминем към лодките, които не знам дали ще работят. Тъй като пак ви казвам, при тестовете бяха щупени, така. Охо, имаме динамит, който динамит, за да си направим, ви е нужно просто едно TNT. Слагате го в крафтинга и вече имате TNT. Чакайте, крипарите, крипарите. Или айде зомбите, охвърляме. 3, 2, 1. Гръмни, бе! Охо! Това беше много добро. Това крипър обаче ме притеснява.
Защо не иска да стане ден? Нека взем TNT лаунчера тогава. Това е нещо като базука. Само че е такава доста по-мъничка. Проблем. Аз нямам TNT-та. Боже мой! Не, не съм читвал TNT-та. Няма такова нещо. Това беше много близо. Само умрях. Сърдички, пазете ме! Добре, гръмна го тоя. Не, много кръв съм. Реално има и презареждане. Хубаво е да спи обаче. Че няма да оцеля още дълго. Мале, тия заразиха всичките вилиджери, миличките. Легло. Няма легло. Добре, случайно се озовах в къща с легло. Не знам как стана. Добре, наспахме се. Ох, колко измъчено. Горете, горете, гниди мръсни. Унищожихте ми се от сенто. Бум. А е, то скрипър гаден, няма ли да се разкара? Между другото, чудно ми е дали с един изстрел ще мога да убия някой от превозните средства. Нека проверим. Не! Може би два. Само, че това презарежда. Крипъре, аз тебе ще гръбна, не ти мен. Добре. Втори удар. Този път гръмна. Умря. Тия паяци, скелетени, нещо... Няма ли да изгорят днес? Май не. Добре, както и да е. Отиваме да разгледаме и другите оръжия. Като имаме хоузгън. Чайте, преди да преминем нататък, забрах да ви покажа и рецептата за лаунчера. Трябва ви TNT, дърво, хук, желязо, iron bars и медно блокче. Абе, не е толкова трудна, ама не е толкова лесна. Доста голямо разнообразие от блокчета. След което имаме хузгън, или по-точно нещо, което пожарникарите използват. Не е просто маркуча, ми някакъв апгрейднат такъв. Ето, може да го видите. Като това нещо изстрелва вода. Ето така. И съм почти сигурен, че може да изгаси пожар. Но за да съм напълно сигурен, ще трябва да запалим един. Апаля. Палим тук един пожар. И да пробваме да го изгасим. Ау да! Хубавото за него е, че като паднете във вода, то се презарежда. А! Всъщност и оръжието може да се презареди. Красота! Аз си мислех, че не се зарежда. Може и да го задържите. Аз понеже паднах във водата и това нещо се презарежда само, обаче с десен бутон може и самото такова да оправите. Бруталка! Значи това нещо е безсмъртно. Докато някой не го прецака просто нарочно. Имаме и няколко други оръжия, като този Marksman Rifle и този Double Shotgun. Като рецептите за тях са следните. За Rifle ще ви трябва Lightning Rod, Hook, доста блокчета желязо, един Iron Bar и дърво. За жалост ще ви се наложи да си направите и патрони и поради тази причина не мисля, че много си заслужава. Понеже ще ви трябва меч, ще ви трябва барут и още Lightning Rod. Аз ако играех на синглплеер, не знам дали бих го използвал това оръжие често, защото хаби наистина доста материали, по-скоро бих го пазил за някакви по-интересни евенти. Като ако натиснете R бутона, ви се включва това зумче. Бум! Замина. Аз имам някакъв друг мод, който ми даде силата на кравата. Интересно. Какво съм правил за бога? При шотгъна нямате този зум, но поне знаете, че... стреля доста тежко. За направата на шотгъна рецептата е доста по-лесничка. Един хук, три дърво и два айрон блока. Патроните са също доста по-лесни за направа, нямам идея защо така. Трябват ви айрон нъгети, едно мед и едно барут. И това май беше за 6 патрона. Я да го пробваме върху един вилиджер. Така, раз, два, три. Аз много далече стрелнах обаче. Добре, дайте върху овцата отблизо. Ела тук, милата овца. Раз, два, три. Ланшотнах я. Направо я пръснах. Дайте сега да ви покажа лодките, които не съм сигурен дали ще проработят. Имаме парна лодка и круизна такава. Отново на пара. Добре, поставям я. О, проработи, добре, не потъна. Да поставим и другата. Круизната обаче е доста по-голяма.
Само че тази обикновената има доста повече пространство. Рецептата за обикновената е следната: печка, три такива чудесийки, два честа, айрон и слаб. А пък за кризната две кожа, едно желязно блокче, печка, два майнкарта и отново тези. Добре, нека ги пробваме и как вървят. Така, добавям вода. Това. И... наистина доста добре. Ми прави впечатление, че на всяко едно превозно средство, което се кача, клаксона се активира. Да, анимацията е топ, бих казал. Давайте да пробваме и круизната, която мисля, че ще бъде доста по-бързичка. Само че от сушата дали ще тръгне... не. Ще трябва малко да разкопаем. А, готово. Ами, мисля, че да. Съвсем мъничко обаче. Но пък готиното е, че е двуместна. Ало? Да, what the fuck? Здравей, ко прави сам? Снимам в момента. Аз не знаех, че съм в разговор. Ами, добре, харе. Няма ти пречи. What? Ми, аз излизам, в смисъл. Аз следя тук от... сигурно 3 часа вече. Дори не знаех, че им... не ме е изхарало. Бах ти трола. Харе. Ай. Интересно. Дискорда бъгва. По принцип, Дискорда, когато съм сам в разговор, не би трябвало да остава повече от 5 минути, но да, 3 часа по-късно. Алекс се появи от нищото. Та, това е всичко, хора от мода, надявам се да ви е харесал и да ви е бил интересен. На мен лично превозните средства ми направиха адски добро впечатление. Дизайн, механика, демидж, който поемат, апгрейдите, абе абсолютно всичко е от до. Мода е излязъл съвсем скоро, така че доста могат да го подобрят. Ако искате още Майнкрафт да разгледаме, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!